Искал ли ви се някога да слушате любимото си радио на вашия Mac, без да се налага всеки път да отваряте различни страници, да сваляте досадни файлове, които след това да се чудите къде сте запаметили на вашия компютър? Ако отговорът на тези въпроси е да, решението се нарича BG Life Radio и е дело на софтуерната компания Mobilio България. Приложението BG Life Radio може да бъде намерено в App Store, като то е напълно безплатно и неговата инсталация отнема няколко секунди. След като сте свалили и инсталирали приложението и го стартирате, във вашата меню лента ще се появи иконата на самото приложение. От тук можете да изберете вашето любимо радио. Кога? Нарушаването на 7 члена на етичния кодекс, включително и този за опит. Или да настроите звука. Удобното на тази програма е, че не се налага да използвате допълнителен софтуер, за да слушате онлайн радио. Дори можете да сложите програмата в стартъпа на вашия компютър и така всеки път, когато зареждате операционната си система, BG Life Radio ще бъде заредена в менюлентата и ще бъде готова да изпълни всички ваши музикални желания.